деца, бивши и настоящи и нови членове на съвета на децата към председателя на Държавната агенция за закрила на детето. Още веднъж добре дошли на всички вас. Както виждате, ние възрастните държим на обещанията си. Обещахме при последното заседание да направим тържествен съвет, на който достойно да изпратим вече порасналите деца, които са част от вас, и да посрещнем с необходимото уважение, разбира се, новите членове. 20 години са много, но 20 години са и малко. През всичките тези 20 години ние разчитахме на вас, на вашите предшественици, които бяха достойни членове на съвета на децата, които представяха вашия глас не само на национално, но и на европейско ниво. На новите добре дошли ще очакваме със същия хъс, енергия, емоция да изразявате мнението не само вашето, но и на децата, които представлявате от съответните региони. Аз много се вълнувам, защото голяма част от колегите ми, които работят и отговарят за съвета, са от самото създаване на този съвет. Те познават децата вече големи деца, с голяма част от тях ние сме и приятели. Надявам се, че ще продължим по същия начин с тези, с които напускат съвета и подаваме ръка на новите, с които искам да бъдем приятели. Благодаря ви. Ще дам думата на заместник-председателя, госпожа Хаселова, да ви поздрави и тя. Колеги от мен, много се радвам, че днес за втора година отново съм с вас. На всички стари членове на съвета желая много успехи в личен план. На вас, новите, пожелавам, както каза и доктор Иванова, със същия хъс и старание да участвате в съвета и да давате своите идеи и предложения. Аз няма да съм многословна. Докато ви гледах, се сетих за това какво беше казал Малкият принц, който казва от романа, който казва: възрастните все не проумяват и вечно трябва да им обясняваш. Затова много е важно да чуем вашия глас, да чуваме вашето мнение по всички въпроси, които засягат децата в България. Много е важно вие да участвате активно, за да могат хората, които приемат законите, вашето мнение да стига до тях, да се съобразяват с него, защото вие сте нашето бъдеще. Желая ви много хубави дни и ако нямам възможност след това да ви видя, ви желая и успех през новата учебна година, тъй като за някой от вас тя ще бъде и безкрайно важна. Днес искаме да кажем, че нашият глас е важен и ние имаме пълното право да го изразим. Имаме право на щастливо и сигурно детство. Вярваме, че всяко дете трябва да се чувства защитено и обичано. Искаме всички деца
да имаме шанс за развитие, да посещаваме училище, да имаме достъп до медицински услуги, да имаме възможност за пълноценно свободно време и спорт, да сбъдваме мечтите си, да знаем, че възрастните имат вярата в